пътят на зомбитата. Да, самото име може да ви накара да стоите далече от него. Също така има репутация на най-ободеното място в Мизури и повярвайте ми, бихте желали да сте на поне 2 щата далеч от него. Самият път е затворен през нощта по принцип за минаване. Обаче това не спира ентузиасти, които заобикалят патрула и влизат в гората. Обаче влязат ли веднъж, никой друг не може да поеме отговорността за тях. Много от хората дръзнали да минат през този път в гората, често го правят пеша, защото е почти невъзможно да минат с кола без тя да се повреди. 4-километровият път ще ви преведе през една от най-населените гори с духове и почти всеки, който е израснал в Сейнт Луис, е чул за огромния брой духове и силуети в тази гора. И също така с много голяма паранормална активност и странни случки. Хората, дръзнали да минат през този път, казват, че още от самото начало имат чувство, че някой ги следи и ги гледа в гръб. Точно поради това много от ентусиазистите се връщат обратно оплашени до смърт. Обаче още по-смелите, които влизат по-навътре в гората, казват, че дори чуват стъпки точно зад тях и странни фигури, стоейки в далечината, които ги гледат. Историята на пътя и гората сама по себе си е ужасяваща. Преди много години железопътни работници, които помагали да се построи този път, често умирали от незнайни причини и някои хора смятат, че през нощта те стават от гробовете си, за да скитат из гората. Пътят също така е изпълнен с малки колиби, които незнайно защо са изоставени. Една особена колиба в края на гората е считана за домът на пищящата жена, която често пищи по хората, които минават покрай нея. Много от минувачите докладват, че са я виждали как тя седи пред колибата, плачейки с глас, докато се взира в тях. А тези, които дръзнат да отидат да проверят дали това е истина, често се натъкват на къща, която няма и следа от човешки живот. Също така някои минувачи докладват, че дори се чува стара музика, докато те преминават през гората. Има твърде много легенди за тази гора, които не мога да разкажа всичките за един клип. Обаче хората, които отидат да видят дали тези легенди са вярни, много често им се иска да не са отишли. Изглеждаш като сцена на ужасите. Островът на куклите, разположен в близост до Мексико, е едно наистина страшно място. Целият остров е гора, пълен с кукли, които висят от дървета, също така се крият и в храсти, те са буквално навсякъде. Където да се обърнете, ще видите кукла. Единственият обитател на острова Дон Джулиан намерил тялото на момиче, което се било отдавило в един от каналите на острова. По-късно той намерил кукла в близост до тялото на момичето, което очевидно е било нейна. В знак на уважение и респект той закачил куклата на едно дърво, което го считал за неин гроб. Въпреки това, че той живее далеч от цивилизацията, през нощите той чува странни писъци, както и плач на малко момиченце, също така и стъпки около него. Той започна да вярва, че това било духът на момиченцето, който се е вселил в куклата, която бил закачил. Той започна да се обвинява, че не е бил там за да я спаси и точно поради тази причина духът е ядосан в момента. Ужасен, Дон Джулиан започна да събира повече и повече кукли и да ги закача върху дървета, храсти или където намери, надявайки се да успокои духът на момичето. Той продължил това да го прави до края на живота си и точно поради тази причина на островът почти няма място, в което да не ви следят чифт очи. 50 години след като Дон Джулиан намира тялото, той бива намерен удавен на същото място, където и момичето. Островът става популярна туристическа атракция и въпреки това, че някои хора казват, че може да чуете как куклите ви шепнат директно, островът продължава да бъде посещаван от хиляди хора дневно. Много пък докладват, че дори някои от куклите ги проследяват и може да забележите как очите им се мърдат. В момента се счита, че куклите биват населени не само от духът на момичето, но също така и от духът на Дон Джулиан, които гледат островът от задгробния живот. И ако някога решите да посетите острова, традицията гласи, че трябва да занесете кукла и да я добавите към колекцията. Иначе техните души ще ви преследват вечно и няма да ви оставят на мира. Далхил Форест, която се намира в Индия, има много черна история. Разказва се, че в нея се извършва много голям брой убийства и това до някъде помага, за да се разбере защо има такава голяма паранормална активност там.
The Victoria Schoolboy може да бъде намерено там в 3 месеца, които са на учебни. Някои хора, които търсят приключения и също така ловци на духове, казват, че в сградата на училището може да се чуе през нощта стъпки на малко момченце. Също така по коридорите може да чуете ехтенето на писъците му, смехът му и плачът му. Тези звуци ги преследват докато не напуснат сградата и гората. Обаче това е твърде далече от най-лошата част. Дълбоко в гората се намира пътят, също така познат като пътят на смъртта, с много красива история. Ако случайно се озовете да преминавате през този път, ще намерите тялото на момче без глава, което ви преследва постоянно и то е зад вас. Ако чуете стъпки зад вас, докато преминавате, единственото нещо, което може да направите, е да си плюете на петите и да не се обръщате, докато не излезете от гората. Ако случайно се появи пред вас или имате нещастието да го погледнете, вие ще бъдете преследвани от него до краят на живота ви. Има много доклади за самоубийства на хора, които казвали, че това дете не ги оставило и ги преследвало дори в сънищата им. Някои хора смятат, че духът на детето обикалял горите, търсейки отмъщение на убиецът си. Обаче защо е без глава, това никой не знае. Цялата история на тази гора започва 800-та година преди Христа, когато кралица Будека убива цялата си армия там. Поради това, че тази гора е толкова близо до Лондон, убийците изхвърли жертвите си там. Купища от редица шумове и силуети кара хората да мислят, че дори и в момента духовете им борят, търсейки отмъщение. Това лесно забележими призрака е докладвано, че са виждани много пъти и се казва, че тези призраци са принадлежали на млада двойка. Двойката се били самоубили в езерото преди около 300 години. Често биват забелязани как бавно излизат от водата. Легендата гласи, че това езеро приличало хората, които минали покрай него да се удавят. През нощите може да се чуе звук на барабани, както и маршируване, което кара хората да мислят, че дори след толкова много години духовете на убитите войници са все още там. Доклади разказват, че ако случайно минавате с кола през този път, може да забележите кървави фигури, които тичат право към колата ви, надявайки се да се блъснете в нещо. В подножието на планина Фуджи може да намерите мистериозната гора Аокигахара. Ако отидете да я посетите, първото нещо, което ще забележите е табела с надписи "Твоят живот е ценен и е даден от твоите родители". И това е защото Аокигахара е втората най-предпочитана дестинация за самоубийства. Самоубийствата в тази гора са толкова чести, че дори има отряд, който прибира колкото се може повече тела, дори някой пъти на части. Какво по-лошо да бъдеш от този отряд? Ами това да бъдеш горски работник в станциите там. Ако случайно намерят тяло, те са задължени да го приберат в една специална стая, която е създадена точно за това да прибират труповете в нея. Работниците потвърждават, че някои от телата, които не са били прибрани през нощта, пищят и реват дори. Дори са казвали, че са виждали духове, които се размотават безцелно, търсейки някой друг дух за компания. За да охраняват телата, работниците играят на играта камък, ножица, хартия, за да изберат кой ще спи при тях. Поради това, че гората е твърде голяма и може да се загубите твърде лесно, някои от хората, които отиват да се самоубият, носят с тях тиксо или връзка, ако случайно решат да си променят мнението и да се върнат обратно. Работниците, които следват лентите, много често се озовават в ситуация, в която намират тяло обезобразено, висящо от дърво. Обаче преди това стана едно от най-известните места за самоубийство, тази гора имало също така и тъмна история. В древни времена, когато храната било най-ценното нещо, семейства, които не били могли да изхранват децата си, ги изоставили там да умрат от глад. И точно поради това е документирано, че там през нощта бродят техните духове на изоставените. Също така дори да си прост минувач, те те докарват до лудост и до самоубийство. Гората в Трансилвания, Хоя Башо, е считана за Бермудския триъгълник на Румъния. Също така е считана и за най-населяваната от духове и с най-голямата паранормална активност гора в света. И има защо. За тази гора има много доклади за паранормална активност, както дори и вижте самите дървета растат по различен начин с завъртулка още от началото. Дори в средата на гората има мистериозен кръг с перфектна форма, в който не расте абсолютно нищо.
Разбира се, били направени изследвания, обаче учените доказали, че няма причина, за която да не растат там никакви растения. Чувства за умора, главоболие и че някой ви наблюдава са докладвани от хората, които влизат в гората. Нещата стават още по-мистериозни, като някои от минувачите се приберат в тях с необясними изгаряния по тялото. Когато сте достатъчно дълбоко в гората, е докладвано, че идва мъртвешка тишина, която не след дълго бива пречупена от смехът на млади жени. Тази гора не е само дом на духовете, също така през 1970 година е забелязано огромен брой от кораби на извънземни, които кацат там. Сериозни бели светлини също така са били забелязани да излизат над дърветата. Въпреки от ужасяващите истории е докладвано, че хора били изгубвали време там. Легендата разказва за момиченце, което се било изгубило в гората и не било намерено цели 5 години, обаче то излязло със същите дрехи, с които влязло и казало, че било липсвало само за няколко часа. Или поне толкова му се сторили. Гората също така е наименувана на овчар, който влязъл с 200-те си овце и повече никога не бил излязъл там. Също така няма следа нито от него, нито от 200-те му животни. Някои учени дори смятат, че тази гора е портал за връзка с друго измерение. Как сте хора след този лист? Надявам се да ви е харесал клипът и да не съм оплашил никой. Бъдете спокойни, в България нямаме такива гори. Надявам се листа да ви е харесал, на мен лично ми достави голямо удоволствие докато го правех и ми беше доста интересно. Ако желаете, може да го споделите с ваши приятели, да се абонирате and don't forget, stay cool. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.